Здравейте, аз съм GamingBay и на този клип ще играем на Kickbox. Видях, че няма в коментарите на коя игра да играя и реших аз да си избера. Избрах Kickbox. Така, да пускам. Така ще виждате да ви потвърдя. Надявам се за вас да не е проблем. Сега няма много кой да държи. Да знаете, че съм го направил, както е, каквото аз виждам и ви го виждате, точно така. Ще играем на кариера. Тук. Добре, аз съм синя, тук на милане. Игра с моят герой, да ви потвърдя. Имам си собствен герой. Само че защо не го виждам? Странно. Щом го няма, ще играем с... Ще броя до 3, 1, 2, 3. След този тук, срещу 1, 2, 3. Този тук ще е равностойно според мен. Ще изиграем няколко мача, ако остане време. Ще решим да не ми се гледа направо да го натискам. И според мен на вас не ви се гледа. Ето ги салите 34, 6, 2, 2, 2, 0, 7, 9 за него. 34 за мен, 6, 4 за мен, 2, 2 за равенство и едно за него. Айде започваме да го ступаме. Много ми нацепен ми изглежда моца таким. О, мале. Ще изяде боя той. Няма къде да бъде. And when you're fighting against the top fighters in the world, you can't be confused as to what you want to do. You know, you have to be a very, very hungry person. Думаю, приятел е много добър в кафата. Направо винаги ми изкарва въздуха. Нямам думи. Ама вече аз съм бил добре. Имам 7 загуби. И към 30-49. А загубите са ми само срещу моя приятел. Дима на бокс. Ужас. Много е добър. Мале! То са много гъвкав бил, бе. Къв нацепен, а толкова с гъвкав. Сега ще го разберем. Идва. Не можах да го направя на плат. Сега пак ще го проваля. Доста падне един път го ударя. Завино се след веднага, на секундата. Не знаех къде се намери. Минутка и 4 секунди. Дали ще издържи или аз дали ще издържа. Мале. Това беше добро. До тук е момчета. Смачка го. Шампиона. Този матч стана много кратък, само 5 минути. Може да изигра още един. И може да приключим. Гледайте, направо чупах му се. Шампиона. Остана сега и него да изберат най-големия бък ще отваря.
Аре, дигай ми ръката. Хайде. 3 минути и 47 секунди. За 3 минути и 47 секунди. Го смачках. Сега ще видим с кой ще играем. Пак ще броя до 3. Притеснявам се малко, че така зарежда. Добре, тръгна. Мале... Добре, синя. Хайде. Да видим. Доста. Едно, две, три. Уф, мале. Какъв ми се падна, бе. 2, 3. Мале, те двамата най-големите некадърници са падна. Този матч, според мен, ще свърши бързо, като видим какви са паднаха. Или мен с 30 за него, 26 с Парам, 6-2, 255 за него, 204 за Аспарам, 7-2, 7-8-5. Явно може да падна. Ужас. Gabriel Gonzaga. And here we go. Gabriel Gonzaga. That is an intimidating figure. That guy is a beast. A big, hairy, powerful knockout artist who is also a world champion. He's going to finish her show. Trying to set up the submission. He lets it back up. Pushing forward quickly. That left kick had a little power to it. You heard the snap. Oh, knee to the body. Combination, left, right, and a right cross. Той ме удари и той падна. Това беше странно. Или ми се е пригодяло. Няма минута вече. Цялата вода от тялото ми изтече. Яко е. Ние двамата се ударихме само дета, аз не го завъртях. Браво. Знае се кой ще победи, не ми се гледа. Този матч стана още по-кратък, 3 минути. Реванш. Айде, ще играем реванш, защото той че ми стане малко кратко. И може да приключим с този клип. Ще реша. Of a Gabriel Gonzaga, here's a guy who could be a factor in the heavyweight division for a long time. Yeah, he looks bigger and stronger than he's ever looked И in the лятото past. да ви добавя, че може да снимам едночасов клип с един He is час. just a very, very dangerous opponent to anyone at heavyweight. Combination, left, right. Lands a couple right hands here. То с май няма да го добие скоро. Takes a couple to the body. Няма да се върне. He's eating some punches. Nice left hand. Залита. О, мале, какво ми го бия. То скаква ще не е паднал, бе. Каква таскала. За първи път дам го удар. Айде, идвам, нима би. Айде, тук си. Ти много обичам, тук направо ще го сменя. Не, удар, умре. Ще смачкам, бе. Какво ми се прижи, бе. Ела тук, бе. Ей, добре, че не си. Къде отиваш, бе? Къде Назаре купи? Я стой тук. Къде отиваш? Ще стоиш тук. Айде, найти още едно. Пусну ли? Опа. То снял. То са поиздържи го признавам. Такъв бой яди. Just over a minute remains in round one. Nice body kick.
Направо признавам наистина ти момче. Браво. 4 секунди, бързо. Just missed with that one. Final 30 seconds. Non-title fight scheduled for 3 5-minute rounds. 20 секунди, дали ще падне? О, мале. Oh, he's down. He still hasn't regained his senses, Joe. That shot hurt. Вижте го колко направих. Не можа да издържа, дами и господа. Смачках го. Моя вървода. Такива крушета му намиси. Аре, шампион за трети път. 4 минути 50 секунди. Такъв бой зари и не падна. Направо признавам. Добре, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало. По-късно мога да снимам пак трети клип, ако няма случайно какво да правя. Мога да снимам пак трети клип. И това беше всичко от GamingBG. Ще се видим по-късно или утре. И чао, чао!